Почваме. Едното, другото, едното. Точно така. Раз. Браво! Работи. И сега настръжим. Раз, два, три, четири. Браво! И сега малко ръцете така. Браво! Сега се просто да кръсточим. Браво! Защото се обърнаме настрани като часовни. Тик, так, тик, така, так. Браво, всички супер загрявате. Браво! Сега обаче трябва да нарисуваме един хубав кръг. Готови? И раз! Айде на това! И раз! Браво! Я малко краката да помаршираме. Хубава колена. Точно така. Точно така. Изправи гърба. Не се прегърбвай. Отиваме на приключение. Смисти, моля, смисти. Да ви се трудни физиономии. Браво! Раз, два. Сега малко да потишеме, защото се катериме и нагоре. Чай! Дай! Аплодисменти. Браво! Направихме си страхотна загрявка. Сега можете отново да седнете на столчетата. Внимателно. Сега преди да се седне на столчето, първо се вижда столчето и тогава се сядва да няма тук на пода. И така, направихме си загрявка. Нали така вече сме